Високо в планината, в една далечна земя, живее дядо Коледа. Някои казват, че къщата му изглежда като тази. Други като тази, но всъщност изглежда така. Аз би трябвало да знам най-добре, тъй като живея тук вече много години. Хо-хо-хо! Здравейте, деца! От център Едуард Сеген. Това съм аз, дядо Коледа. Добре дошли в дома ми, деца. Да не мислите, че съм ви забравил, деца прекрасни. Хо-хо-хо! Ами не съм, разбира се. Напротив, елфите ми разказаха чудесни неща за вас. Колко добри сте били само през изминалата година. Браво, деца! Много се гордея с вас. А всъщност, знаете ли как разбирам дали сте слушали през годината? Тук в Лапландия разполагам с една огромна библиотека. В нея всяко дете по света има специална книга, в която елфите записват добрите и лошите му дела през годината. И ако добрите дела са повече, значи детето е заслужило своя подарък. Но къде е вашата книга? Кажете на елфа малечко да ми донесе голямата им книга. О, ето я и нея. Тук са записани всички значими неща, които сте постигнали през изминалата година. Я да хвърля един поглед. Леле, ама колко сте пораснали само! Станали сте още по-красиви и добри. Браво, деца! Гордея се с вас! Продължавайте да растете все така упорити, усмихнати и да правите нещата, които ви носят удоволствие. Елфите ми споделиха за вашите любими занимания и бях много впечатлен, когато ги научих. Разбрах, че голямо удоволствие ви доставят следните неща. Първо, да четете и пишете. Също така, да слушаш приказки. И още нещо, да си играете помежду си. Искам да ви поздравя и за някои ваши добри дела и постижения, че слушате, когато ви се каже нещо. След това, че сте най-добрите деца на света. Не съм забравил и още нещо, че слушате госпожите. Но имам и някои препоръки към вас, мили деца. Моля ви, обещайте ми следните неща. Първо, Да внимавате в часовете повече. второ, Да знаете, че скоро отново ще сте заедно. освен това, да не се карате помежду си. Скъпи деца, вярвам много във вас, не го забравяйте. Сигурен съм, че ще си вземете бележка за всичко, което ви заръчах, и през следващата година ще зарадвате вашите близки с още повече добри дела. Помнете, че ако сте достатъчно трудолюбиви и отговорни, ще сбъднете всичките си мечти. След малко трябва да ви казвам довиждане, мили деца. Ще отида да помогна на елфите, които в момента приготвят подаръците за децата. Има още малко време до Коледа и тук трябва да работим усилено, за да може всяко едно добро дете да получи своя подарък. Елените изяждат последните си дажби от вълшебна храна, за да имат сили за дългото пътуване, което ни очаква. Те също като мен са изключително развълнувани, защото тази Коледа
ще зарадваме повече деца, дори от миналата година. А сега ви казвам довиждане, скъпи деца. Помнете, че цялото ви семейство много ви обича. Весела Коледа! Хо-хо-хо!